Илия научава от нас как премиерът Борисов препоръчва на студентите да се борят с безработицата. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Нито едно свободно място за овчари няма обявено в бюрата по труда в цялата страна, показа проверка на календар. Така се оказва, че призивът на премиера Борисов младите хора да се занимават с овцевъдство може да се реализира само в сивия сектор. Какво трябва да знаят младите хора, които решат да последват съвета на Борисов в следващия репортаж? В полето край софийското село Герман се запознахме с Илия. Вече няколко месеца той се грижи за голямо стадо овце. Около 400 бройки наближават. Илия научава от нас как премиерът Борисов препоръчва на студентите да се борят с безработицата. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Има ли нужда от овчари? Има, да. Имат нужда от много овчари, търсят, но не работят, бегат. И ето конкретната оферта за работа към студентите. Заплата ни е 800 лева. Чисти. Чиста заплата. Трудов договор има ли? Трудов договор правим, но не сме направили скоро, защото не се знае дали ще стоим. Имаш ли здравни осигуровки? Имам. Имам и си децата, имам осигуроване. Какво трябва да знаем за овцете, ако след дипломирането решим да се заемем с отглеждането им? За консултация отиваме при професор Каменов от Лесотехническия университет. Един човек спокойно може да отглежда едно стадо от 150-200 овце без затруднение. Младият овчар трябва да гледа поне 250 овце обаче, за да е на печалба, пресмята професорът. Той трябва да знае как да храни овцете и как да ги предпазва от заболяване. Тъкмо за болестите при животните преподава професорът на своите студенти. Наблюдавате ли сред тях желание да се занимават с овцевъдство? За съжаление, не. Ако някой все пак поиска да последва съвета на премиера, трябва да знае и работният режим на овчаря. Ставам в 5 часа, до 7:30 ги издоям, от 7 по 8 без 20 на паша, вечерта от 7 часа почвам да ги издоя. От 7 до 9. 7 дни в седмицата по 16 часа всеки ден. Това работно време важи не само за Илия, но и за 11-годишният му син Венци. Харесва ли ти да се грижиш за овцете? Да. Въпреки че синът му с радост се грижи за овцете, Илия не одобрява бъдещето му като овчар. Това не е хамалска работа. Просто... Не го препоръчваш на младите хора? Бойко Борисов може да си каже да обърнем земята с лопатата, така, ма не е тъй. За разлика от пастира, университетските преподаватели препоръчват държавата да подкрепи финансово младите хора и така да ги мотивира да гледат овце, вместо да търсят квалифицирана работа в големите градове, след като станат висшисти.